Я извъни. Сме го обявили за нищо. Днешният динамичен и прагматичен свят много млади хора забравят за книгите. Така те нямат възможност да попаднат в свят, различен от обикновеното ежедневие. Свят, където можеш да обикаляш по далечни земи, да преживяваш болката и щастието на различни герои, да научиш всичко, което ти е интересно. Книгите са машини на времето, които ни пренасят от епохата на фараоните до бъдещето. Срещат ни с приключения и опасности, с фантастични същества. За да можете да се докоснете до този вълнуващ и незабравим свят, с клуб Моят език, моята вселена, решихме да представим литературно-образователния спектакъл «Книгата Прозорец към света». Този спектакъл е посветен както на Световния ден на книгата, така и с него поздравяваме Емона от нашия клуб, която днес има рожден ден. Започваме с кратка история на книгата. Първите книги били писани на ръка. В тяхното създаване и приписване основна роля играели манастирите. Процесът бил труден и дълъг, затова повечето книги били в единични бройки и били прекалено скъпи за обикновените хора. Вместо върху хартия, книгите се пишели върху пергамент, който се правил от овча, козя или телешка кожа. Една средна по големина книга била изработвана от около 12 овчи кожи. Както виждате, доста скъпо излиза да си направиш една книга по това време. Хартията била открита от китайците, но тайната за производството й достигнала до Европа едва към средата на 12 век. Книгите стават значително по-евтини и се произвеждали много по-бързо. През 15 век започнал да се правят печатните книги. След изобретяването на печатарската преса от Гутенберг, станало възможно отпечатването на книги в големи тиражи. Първа година електронната книга. Екранът възпроизвежда страницата от книгата. Текстът може да се оголемява, а това дава уникални възможности за хората със слабо зрение. Има много хора, които, както знаете, обичат да четат електронни книги и те все повече навлизат в нашето ежедневие. Искам да ви прочета откъс от стихотворението на едно момиченце, което се казва Айлю Едем от село Зърнево, посветено на книгата. Искам да съм като Алиса в страната на чудесата, да се търкалям на воля в тревата, да бъда едновременно и малка и голяма, да се смалявам, а после да ставам великанка. Да нямам за какво да се тревожа, да нямам грижи, ако това е възможно. Не съм героиня от приказките, нито фея, но с книгите всичко мога да преживея. Ще видите драматизация на сцена от романа на любимия на малки и големи роман на Луис Карол «Алиса в страната на чудесата». В ролята на Алиса Мария, в ролята на мартинския заек Даниел, в ролята на шапкаря Мануил и в ролята на спящата катерица Борислав. Те ще представят 7 глава, една необикновена закуска. Няма място, няма място. Има много място. Сипете си още вино. Не виждам никакво вино. Няма вино. Тогава не беше учтиво от ваша страна да ми предложите да спя. Не беше учтиво от ваша страна да седнете без да сте поканена. Не знаех, че масата е ваша.
Косата ви трябва да се постриже. Научете се да не правите забележки. Вие сте невъзпитан. Кой сме днес? Четвърти. 2 дни назад казах, че и масло не помага. Това беше най-хубавото масло. Дано и трохи сигурно са паднали вътре. Това беше най-хубавото масло. Знаеш го много добре. Какъв смешен часов. Казва дните и месеца, а не колко е часът. Защо пък да показва колко е часът? Вашия часовник показва ли коя година сме? Разбира се, че не. Бих се заложил, че никога не сте говорили с времето. Може би не, но знам, че трябва да спазвам времето, като удрям с крак, когато се уча да пея. Времето не обича да го бият. Само трябва да му пошепнеш и то ще направиш часовника каквото поискаш. Деда беше така. Вие те ли правите? Ови не. Миналата година с Мартинския заек се скарахме на концерта, уреден от Царицата на сърцата. Тогава аз трябваше да изпея. Бръм, бръм, челице златно. В чайника падна. Бръм, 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 челице златно. Бръм, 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 челице златно. Бръм, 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 челице златно. И тогава тя извика: отсечете му главата. Това е Вашко. От тогава винаги е 6 часа. Винаги е време за чай и няма кога да измием приборите. Ще ми разкажете ли някоя приказка? Тогава катерицата ще ни разправя. Събуди се, катерички. Аз не спях, чух всяка дума, която казахте. Разкажи ни приказка. Имало едно време 3 сестри. Казвали се Нини, Мими, Лили и живеят на дъното на един кладенец. Какво се хранили? Хранили се със сироп. Не е възможно, биха се разболели. Те бяха болни, много болни. Но защо живели на дъното на кладенеца? Защото от него извирал сироп. Няма такъв кладенец. Щом не можете да се държите прилично, сама довършете приказката. Много ви се моля, продължете, няма да ви прекъсвам. Рисували разни неща, които започват с буквата М. Мишеморка, месечина, множество. Налейте си още чай. Как мога да се налия още? Аз изобщо не съм пил. Искате да кажете, че не може да се налиете по-малко от нищо? Никой не ви пита за вашето мнение. Най-добре ще бъде да се тръгне. Много ви здраве, като искате да се тръгнете. Ще ви запозная с поета от ромски произход, син Кирил. Той е роден през 1928 година в Тетевен. Първите си стихотворения пише още като ученик. Работи като дървосекач, миньор, редактор на вестници. Автор е на няколко стихосбирки, преведени на руски, румънски, чешки и други езици. Елисавета Багряна нарича Осин Кирим новия Яворов. Стиховете му вълнуват хората и будят размисли днес. Ще чуете 3 от най-хубавите му стихотворения: Песни за Ата, Горят ми петите и Любима в изпълнение на Даниел, Тансу и Мануил. Ато моя черноока, мургава висока, в живота ми звездице, грей ти хубавице. Пеят светлите машини, с тях и Ата пее. Ех от старите години, мъката къде е? Пей ми Ато, пей ми мила, пей ми песни стари, как в полята, дъжд и вятър, скитат като нари. Пръстите трепкат бързо, звънкат колелата, нишка скъса ли се връзвай, пак без възел Ато. Ато, Ато, моя злато, мургаво момиче, цвете росно от полята, колко те обичам. Ато моя черноока, мургава висока, в живота ми звездице, грей ти хубавице. Горят ми петите, очите горят. Аз искам да скитам по пъти без път, да срещам псета по чужди места, да кравилка скета, да свиря с уста, да спя на открито поля и гори, да гледам звездите, да ставам в зори. Нозете си босе, да мия с роса и сладки да нося в своята коса. Той да премина по пъти без път, през моята блюна, по моята смърт. Откакто свят светува на земята, любима с луна сравняват вечност, но нима прилича на луната, нима е те студена и далечна. Да я зова луна и цвят не искам. Подявала божествените феи, без нейните очи тревожно близки, и ден не бих могъл да преживея.
Не плуват ли в косите ми небрежни, ръцете и с кожа млечно бяла? Какво, че са те мънички и нежни, съдбата им в тях се е побрала. И ако в миг се разделим с нея, като дърво с листата си на есен, светът като гнездо ще запустее, сърцето им ще секне всяка песен. Името на Йордан Йовков ни е особено скъпо, както поради факта, че той е патрон на нашето училище, така и поради голямата му любов към Добрич. Не всички обаче знаят, че за основа на разказите си от цикъла Старопланински легенди, писателят е използвал красиви народни предания. Един от най-известните му разкази Шибил е посветен на градешкия ром дръндар Мустафа Шибилоглу. Наси, Борислав, Емона и Тансу ще представят отказ от разказа Индже от цикъла Старопланински легенди. За тези, които не са чели произведението, съвсем накратко ще представя съдържанието до този момент. Индже е кръвожаден кърджалийски главатар, който ограбва и убива наред бедни и богати. Веднъж, преди да потегли конницата му, той се ядосва на жена си пълна, която се забавя поради това, че чака да й донесат бебето. Индже хваща бебето и го удря с етагана си, то пада на земята и, мислейки, че е загинало, конницата припуска напред. След известно време жена му пълна го напуска, а бебето, което Индже мисли, че е убил, е намерено от баба Яна, както и казват, кълмучката. Тъй като той е намерено дете, го кръщават Найден. Именно неговата роля ще изпълни Борислав. От това, че баща му го е ударил с етагана си, му остава за цял живот за спомен гърбица. Епизода, който ще видите след малко, представя как Найден е намерил оръжие, среща двама селени, Тансу и Емона ще изпълнят техните роли, каква е тяхната реакция и след това се прибира вкъщи при баба Яна, изпълнена от Наси. Ще чуете техния диалог. След този епизод, по случайност, Найден убива със същото това оръжие баща си Индже. По този начин, за престъплението, което е извършил Индже, се получава и необходимото възмездие, така обичано от Йордан Йовков. Добре, Найдене, отида взе, дай да я видя, продаваш ли? Не си я намерил, откраднал си я. Не съм намерил аз с пушка. Един кърджали я убих и я взех. Сакато пак зло. Белязал го е Господ, отбелязан човек да бягаш. Дали тъй се е родил, ма? Не се е родил така. Било малко паднало, останало му гърбица, оздравяло, обаче му останало гърбица. Станки, ма, той момче си син ли е, онука ли е на кълмучката? Де ще разбери в слушкиня? Веднъж каже си, веднъж онука, а на някой разправя, че пред 15 години го намерила и за това го кръстила Найден. Дай ми хляб. Хляб не. Нямам хляб аз. Да имам хляб, ще ям аз. Поиска от чорбаджиите, нали за това им пасиш стоката. Сега ще те убия. Стой, не мърдай, ще те убия. Ще ме плашиш, келеш. Да се махаш от тук, да не ми стъпиш повече в къщата. Хайдутин, от баща си по-долу няма да паднеш. Един от най-известните автори на любовна лирика, Джалалидин Руми, векове наред е обичан както от млади, така и от възрастни. Ние ще ви представим няколко от най-хубавите му любовни стихотворения. За тази цел сме избрали Наси и Емона. Видях любовта си да се разхожда сама, висока и стройна, с очи за мечтания. Скочих да открадна целувка, а тя се развика. Помощ, помощ, крадец. Ако не можеш ухание да усетиш, не идвай в градината на любовта. Ако не искаш гол да бъдеш, не излизай в потока на истината. Стой там, където си. Не дей по нашия път да вървиш.
От всичко, което познато не беше, аз се откъснах. Сега съм изгубен, скитащ, без място, без музика като глупак. Как мога да живея аз без теб? Ти си навсякъде, но не мога да те открия. Ти си лекарството, скрито в болката, прикрити в гняв и предателство. За твоите младост и вярност. Ти не си само в небесата. Виждаш следите си навсякъде по земята. Чух по вятъра, че идваш. Чух славия, повтаряш твоето име. Видях странен образ на вратата на моето сърце. Те нежно говорят за това и за твоето име. Тази любов и крал на знанието ми е закрито. Короната и истината казва, но чудото му е открито. Любовта се стрелата от своя екобол. Сърцето на всеки любещ кръв лее се оттам. Но раното е за околното света. Джон Толкин с Властелинът на пръстените, Стефани Майер с поредицата Здрач и други. Най-много почитатели обаче има поредицата за Хари Потър. Авторката на романите за момчето магиосник Джоан Роулинг има много интересна съдба. Вижте малко за нея. Още. И заедно с тях се потапят в историята на малкия магиосник. И е много трудно да повярвам, че целият този успех не се дължи на човешкия гений, а на 17 години упорита работа. Успеха на Роулинг определено се дължи на нейния усет за това, че там сюжетът се развива горе-долу по една и съща схема. Така че един човек може да вземе която и те от тези 4 книги и да стане фен, да се запали. Нито ще поиска да прочете предишното, но няма да е невъзможно да стане фен без да ги е чел. И това е много хитро от нейна страна. И мисля, че... Тоест тя много работи над всяка дума. Да. Много полага усилия, но освен това Роулинг е много добър психолог. Тя много добре умее да влезе в главата на героите си. Според мен това е нещо, което прави книгите толкова приятни за четене, толкова може човек да им повярва и да се вглъби в тях, защото тя е много добър познавач на човешката душа, особено на душата на младите хора. И това се вижда и в новата й книга, че наистина пише много добре за тинейджери. 12 издателства отхвърлят Хари Потър преди в крайна сметка да го приемат и да го публикуват и тогава публикуват пак в много малък тираж. А какъв е доводът да бъде отхвърлен на историята? Ами никой не вярва, че... Джоан Роулинг. Това е приказките на Барда Бидъл. Тук са събрани 5 приказки, написани и предназначени специално за децата на магиосниците, но всъщност те могат да се четат и от обикновени деца, и от възрастни. Това, което е интересно за тази книжка, освен приказките, първо, че илюстрациите са на самата Джоан Роулинг. Преводът е направен от Хермайони Грейнджър и много голяма част от приходите от продажбите отиват за деца в неравностойно положение, в това число и в България, за деца, които живеят в сирачески домове. Първите 100 книжки, които са издадени, защото тя е издадена в малък тираж, в България са не повече от 1000 книги. Първите 100 книги, които са издадени на английски, са колекционерска рядкост. Те са подписани от Джоан Роулинг лично и след това са пуснати на търг. От продажбата на тези 100 книги са спечелени милиони, които отиват изцяло за благотворителна цел. Препоръчвам книгата на този, който разбира се обича да чете. Приказките са кратки, затова мисля, че няма да ви досъдим, ако Мария и Тънсо ви прочитат последната приказка. Кое е интересното в приказката за тримата братя? Тези трима братя са всъщност прародителите на Хари Потър. Те срещат смъртта и тя им подарява 3 неща. Едното е мантията невидимка, който е чел или гледал Хари Потър, знае за какво става въпрос.
Другото е най-силната вълшебна пръчка в света, а третото е камъка, който връща. Приказка за тримата братя. Имало едно време трима братя, които вървели на свечеряване по самотен лъкатушен път. След малко братята излезли при река, много дълбока, за да я прегазят през нея и много опасна, за да я преплуват. Братята обаче били магиосници, затова просто замахнали с магическите пръчки и направили така, че над коварната река да изникне мост. Вече били стигнали до средата му, когато на пътя им изникнала качовата сянка и смъртта им заговорила. Била разгневена, задето се е лишила от 3 нови жертви, понеже пътниците обикновено се давали в реката. Но смъртта била хитра. Присторила се, че поздравява тримата братя за направената магия и казала, че всеки от тримата е спечелил награда, защото е бил достатъчно изобретателен да и се изпълни. Така най-големият брат, който бил свойствен дух, поискал магическа пръчка, по-могъща от всички останали на земята. Пръчка, която винаги да печели в дуел, пръчка достойна за магиосник, който е надвил смъртта. Смъртта отишла при един бързов храст на брега на реката. Направила пръчка от кон, който висял ниско и я дала на най-големия брат. После средният брат, който бил много нагъл, решил да унизи още повече смъртта. Поискал тя да му вдъхне сила да връща други от смъртта. Такава смъртта вдигнала от брега камък и го дава на средния брат. Когато му рекла, че той има силата да връща мъртвите към живота, накрая смъртта попитала най-малкият брат какво иска. Той бил смирен и скромен, а и най-мъдър от тримата. Затова не се доверил на смъртта. Поискал нещо, с което да се тръгне от това място, така че смъртта да не може да го проследи. И колкото и да не се иска от смъртта, му дава собствената си мантия за невидимост. И така смъртта се отръпнала и пуснала тримата братя да се вървят по живо и по здраво, а те поели отново на път и започнали да обсъждат изумление приключението, което току-що били изживели и да се възхищават на даровете на смъртта. След известно време са разделили и всеки тръгнал по своя си път. Вървял първият брат още около седмица и стигнал в далечно село, където търсил един магиосник. Имал отдавашна вражда с него. С базовата пръчка той, разбира се, не се е затруднил да победи в последния дуел. След като оставил врага си мъртъв на вода, най-големият брат отишъл на страноприемница, където се похвалил пред всички каква силна магическа пръчка изтръгна. Третия брат така и не успял да го намери. Едва когато станал на преклонна възраст, най-малкият брат най-сетне смъкнал мантията за невидимост и я дал на сина си. След това посрещнал смъртта като стара приятелка и тръгнал на друго сърце с нея. Така те напуснали като равни този живот. В това време средният брат се прибрал от дома, където живеел сам самичък. Там той извадил камъка, който можел да връща живота на мъртъвците и го завъртял 3 пъти в ръката си. За негово изумление пред него в миг изникнала фигурата на момичето, за което на времето се надявал да се ожени, но то ненадейно умрял, а девойката била тъжна и студена, от него сякаш я деляла мъка. Третия брат така и не успял да го намери. Едва когато станал на преклонна възраст, най-малкият брат най-сетне смъкнал мантията за невидимост и я дал на сина си. След това посрещнал смъртта като стара приятелка и тръгнал на друго сърце с нея. Така те напуснали като равни този живот. Дарявате с мечти и надежда, и светът по-добър ти изглежда. С тях посещавам народи далечни и остават спомени вечни. Понякога те натъжават, но винаги верни остават. Надяваме се нашият образователен спектакъл да ви е бил поне малко полезен и дано да ви е харесал, защото ние през цялото време, докато го мислехме, репетирахме, сме го правили с мисълта за вас. И преди да дам думата на госпожа Ангелова да обяви резултатите от конкурса за моя любим литературен герой, искам да благодаря първо на участниците, на ръководителите на останалите клубове за тяхното съдействие и на моя ценен помощник Павлета.
госпожа Ангелова. Запасни дейности, както виждате, всеки може по мъничко да вземе от всичко в тия клубове. Това, което днес може какво сте правили през годината, ви споделите с останалите клубове, знаете, навсякъде е отворено, може да видите и всичко това, съответно е много полезно. А книгата тя се остава най-големият приятел. Особено за нас, за нас, да. И да се надявам, че наистина този клуб, поне мъничко е помогнал, наистина книгите са нещо много ценно, много хубаво. Ако ви си смените навика да четете, вижте влезете в съвсем друг свят. Не това, което има само на компютрите или филмите гледате, книгата нещо така безценно. И като ръководител на клуба ще имам удоволствие